Жулиета Георгиева е майстор в занаята плетене на беленици или изработване на изделия от царевична шума от 29 години. Това е много стар български традиционен домашен занаят, който за съжаление в момента е почти мъртъв, тъй като са много малко майстори, които го упражняват. В миналото се е практикувал предимно от жени за направата на рогозки, кошници, панери. Днес на работата с беленица се гледа по-скоро като творческо занимание. Царевичната шума е един много здрав и пластичен материал. Работи се с мокра царевична шума, като здравината се постига и чрез технологията, плетенето и правенето на гъстите възелчета. Основно се изработват рогозки плетени и такани, чехълчета, които са носени от децата на българите, прекрасни домашни пантовки, ненавиваеми штори, подложки за горещи съдове, стенни пана, кошници, панери, кутии за хляб и още много красиви изделия за бита. Изработката на изделия от царевична шума има широко приложение в нашето съвремие. Изделията са много актуални сега, а причината е, че всеки иска да има изделие от естествен материал в кухнята и в дома си. Ателието на майстор Жулиета Георгиева се намира в старинен Пловдив, занаятчийски център Бакаловата къща, стопанисван от регионална занаятчийска камара Пловдив.